Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. Оправдаха се очакванията за студено време. Само за няколко часа температурите в страната паднаха с над 15 градуса. Очаква се още по-голямо понижение, както и снеговалежи. В 6 области в Североизточна България е определен жълт код за потенциално опасно време за сняг и силен вятър. От Агенция Пътна инфраструктура предупреждават шофьорите да тръгват с автомобили, подготвени за зимни условия и да карат внимателно. Заради снеговалежа и почистването на автомагистрала Тракия се образува колона от автомобили в района на Вакарел в посока Пловдив. В момента автомобилите при километър 0 на магистрала Тракия посока Бургас се пускат поетапно, а в София рязката промяна на времето, снеговалежа и виелицата предизвикаха задръствания с нощи. До момента няма информация за тежки пътно-транспортни произшествия в столицата, причинени от лошото време. Сковаващ студ е обхванал и други части на Европа, а причината е атмосферен фронт от Сибир и Скандинавския полуостров. Рекордно ниски температури измериха в Великобритания, където вчера градусите паднаха до минус 23. Това беше и най-студения ден на острова от четвърт век насам. Обилни снеговалежи имаше в Германия и Словакия, на места е прекъснато и електричеството. Във Франция и Нидерландия замръзнаха реки и езера, на места са затворени основни пътни артерии. 1070 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 11816 теста. Положителните проби са 9% от всички изследвани през последното денонощие. В болница са настанени 3297 пациенти с COVID-19, от тях 293 са в интензивни отделения. Излекуваните са 471, 34 души са починали. 4960 са вакцинираните през последното денонощие и така общият брой на поставените ваксини вече е 71123. Унгария планира да въведе вакцинационен паспорт за хората, имунизирани срещу COVID-19. Паспорт ще получават и тези, които докажат, че са преболедували вируса и имат антитела. А ако това стане факт, Унгария ще е първата държава от Европейския съюз, въвела вакцинационен паспорт, а какви ще бъдат предимствата от притежаването му, предстои да стане ясно. Будапеща съобщава, че вакцинираните в страната вече са почти 500 000 души. Премиерът Виктор Орбан договори доставки на руската ваксина Спутник V и на китайската разработка Синофарм. Среднощен обиск в офиса на Алексей Навални в Москва. Акцията е втора само за този месец, а за нея беше съобщение от сътрудници на опозиционера. Около 22:30 местно време полицаи нахлуват в офиса на организацията му с твърдението, че имат информация, че там се разпространява порнография. Иззети са компютри и друга техника, а от екипа на Навални нарекоха действията пореден обир и репресия. Алексей Навални беше арестуван при прибирането си в Москва на 17 януари. По-късно беше осъден на близо 3 години затвор, а днес ще се гледа мярката по дело за клевета срещу него. Най-малко 6 души загинаха, а десетки са ранени при верижна катастрофа в американския щат Тексас. В происшествието са участвали над 130 коли, а причина за инцидента е заледената пътна настилка. И към този час спасителните екипи продължават да разрязват автомобилите, за да извадят пострадали хора от тях. Предупреждение за опасно време и заледяване е в сила за няколко южни щата. Очаква се подобни пътни инциденти да зачастят през следващото денонощие. Предупреждение за опасно време и у нас, както вече ви информирахме, но повече за това от Павлет. Добро утро. Добро утро, да, точно така. Отново в цялата страна е издаден жълт код за опасно силни пориви на вятъра и до 90 км в час. Освен това, времето ще бъде и доста студено в сравнение с това, което беше през изминалите дни, но подробностите вижте сега в прогнозата.
Добро утро. И днес ще остане ветровито в цялата страна. Отново е в сила предупреждение от първа степен. Жълт код за умерен до силен северозападен вятър с пориви и до 90 км в час. Тази сутрин е и много студено. Температурите са отрицателни, между минус 8 и минус 3 градуса. Очакванията са в близките часове и в източните райони валежите да спрат и облачността да намалее. И времето над страната до края на деня ще бъде предимно слънчево. Максималните температури днес ще са предимно между минус 2 и плюс 3 градуса. До обяд снеговалежите и в планините бързо ще спрат и ще бъде слънчево. Ще духа обаче силен и бурен северозападен вятър. По върховете температурите ще са минус 16, минус 15 градуса. Максималните днес в Боровец и Пампорово също ще са отрицателни, около минус 7 градуса. В Банско ще бъде плюс 3, а на Алеко минус 12. Студено и ветровито днес и в останалата част от Балканите, на много места и дневните температури ще остават отрицателни. Над северните райони все още ще превалява сняг. В голяма част от Западна Европа ще вали дъжд, а във Франция ще има значителни снеговалежи. Слънчево, но студено ще бъде в южните райони на Скандинавския полуостров, страните от Бенелюкс, Германия, Австрия и Унгария. Студено време у нас през почивните дни и през първата половина от следващата седмица. В събота вечерта в Югозападна България ще завали сняг, а в неделя ще превали на много места в страната. В Южна България ще се образува и тънка снежна покривка. Във вторник ще нахуе още студен въздух. Сутринта в котловините на Западна България ще е минус 16, минус 18 градуса. Дневните температури в цялата страна също ще остават под нулата. Толкова за сега, за времето. Хриси, отново към теб и водещите теми.